Това е великият Златю Бояджиев. Духът му живее в Стария град. За Златю Бояджиев красотата на Катя не остава скрита. Този голям български художник рисува младата актриса с вдъхновение и нескрито чувство на възхищение. Любопитна съм към тези портрети на Катя, които той създава. Откривам в тях една друга, непозната Катя. И сякаш чувам гласа ѝ, който казва: Притеснявах се, докато му позирах. Златю Бояджиев беше много внушителен, вдъхваше ми и респект. Това е среща на един голям творец с неговата муза.